Притеснява ли ви качеството на въздуха днес, предвид повишените нива на фини прахови частици? Има задух. Притесняване, разбира се, да. Млади отговорни хора сме. Ами да, притесняваме предвид факта, че съм с малко дете. Не знам какво е нивото. Общо взето гледам специално за детето да е по-настрани от автомобилния транспорт. Като тази детска площадка. В момента е чудесен ден. Не мисля, че синьо небе, въздух е чист. Според мен. Ние няма как да го усетим поне в момента. Лично аз не го усещам. То е студено, но все пак е по-чист въздуха, отколкото в центъра на града. Какво решение може да се вземе, за да бъде подобрен въздуха в нашия град? Премахване на отоплението с твърдо гориво, оптимизиране на трафика на светофарите. Контрол върху предприятия, фабрики, колите до някъде, може би. Много са нещата. Например, по-малко използване на автомобили, да използваме повече градския транспорт, тъй като той е доста удобен. Това е от компетенциите на институциите, аз не мога да кажа, но в всички случаи трафика е претоварен, може би оттам най-много се получава и тия пожари, които възникват в някои крайни квартали. Ако имате личен автомобил, бихте ли слезли от него, за да използвате градски транспорт в такива дни? Ами да, бих го направила. Особено днес, както е хубаво времето, е перфектно. Да използваме градския транспорт, малко и пеша да повървим, нали? Защото спорта е здраве. Моят автомобил е електрически. И той не замърсява на практика. Гледам, повечето от моите близки познати не слизаме от колите. Да, бих слязал от него. Да, затова съм и тук. Повече от час и половина разходка.